Това знаеш ли какво? Гриша. О, Там ще седне на тази пейка и ще снимаш, така да може да излезе пейзаж и борчета. добре. Ела, баба, да кажеш бабата. Там ще седнеш на тази пейка, след борчета ще се снима там. Самичка. Седеш. Ти много се заяждаш с мен. Стига толкова, бе, ще се премагам. Да си играя. Да поиграеш, гледай. Ето. Абе! Ще се борим. Там именно детенце. На кой да сте? На там или на там? На там. Ти не можа да оцелиш. Вземи повече. Не ми закачате детето! Не ми закачате детето! Давай, давай, давай. Обърни се, мамо! Браво! Лошо да има не, бе. Гледай. Само се заяжда. Гледай. Там че се. Стига толкова, тат. Стига се, не мога. Супер е всичко. Когато си в полигон,